Да сменим малко настроението, преди да продължим с темата КТБ в отразена в днешната преса и политическите новини. Сменяме настроението, защото се връщаме назад към природата по един доста интересен начин. Семейство от София реши да напусне шумната столица и да заживее в къща от, забележете, от слама. Стените й са изградени от точно 500 бали и е построена едва за 2 месеца. Как се гради такава къща, защо са слама и колко по-евтино излиза най-новата мода в екостроителството, разказва Мария Милкова. Когато преди няколко години Веселин решава да избяга от града заедно с семейството си, не предполага, че материалът за къщата му ще е на полето. 500 бали, което е един голям тир. Толкова му излиза изграждането на нетрадиционния за България дом. Иначе строителството със слама възниква в американския щат Небраска още в края на 19 век. Сламаната бала като такава е много добра изолация. През лятото е много хладно в жегите, а пък зимата е топло. Но за строителството има няколко условия.